Дейностите по подмяната на вътрешната водопроводна мрежа на Кърджали и Момчилград като част от втори етап на водния цикъл са почти приключили. За Момчилград на 100% е извършена реконструкцията. Остава вътрешната мрежа на Кърджали. В момента се работи. Завършени са улиците Сан Стефано, Ротопи, Иван Вазов, България. Остават, може би, още някакви около 3 улици. Предстои преминаване на тръбите през водното огледало. В момента се прави подготовка за преминаване на през водното огледало. Те са, имат две преминавания. И имам уверението от фирмите, които изпълняват вътрешната мрежа, че до края на годината, да кажем, до края на декември месец, ще приключат всички семерета. Водопроводът ще бъде прокаран и през язовир Кърджали. Може би ще се види затруднение при преминаването на водопровода през язовир Кърджали, тъй като там е необходимо да се понижи нивото на язовира до определена кота. И имаме уверение, че преминаванията ще се случат някъде, може би, декември-януари. Край на реконструкцията ще бъдат подменени близо 30 км стари силно амортизирани тръби. Загубите на вода ще намалеят с около 41%.